अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В света ние гледаме понякога, че в светските работи човек е по-дълбоко отива да получава луксоза на този свят. Хората се карат помежду си и тичат да напредват от другите. И Бога и на религията те казват, че те са на второ място. Има и такива светски хора и те увеличават такива хора, които отказват от съществото на Бога и мислят, че религията е наузбилла незначимо нещо, но в такава време има и такива хора, които търсят Бога, които търсят Бога, които търсят религията, които ще им накара към пътя на Бога и искат да имат връзка с Бога, и които искат да търсят истинската религия и търсейки истинската религия да влизат в тази религия. Затова се молят и са неспокойни. И наистина, когато съседна болка и неспокойствие, хората търсят за това нещо, тогава Бог също напътства на тях и води им към правия път с различните начини, им дарява със спокойствие и дава начини, с които те разбират за истинската религия и потвърди вярата им и увеличава вярата им и да получават близостта на Бога. И да разбират неговата религия, Бог, както той обещал. Той е изпратен на възлюбения на пророк саллалаху алейхи ва саллям, на обещания Масия алейхи салату ва салам и каза на света,
за своето истинската болка. И ако искате да търсите спокойствието, тогава влизайте в бейт на Масия Мауд алейхиссалату вассалам, на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и така ще получавате близостта на Бога. Тогава ще разберете истината за служенето пред Бога и ще гледате, че вашите молитви ще бъдат при Бога, както преди ви казах, че Бог с различните начини, онези, които имат болка, ги води към правия път. И увеличава вярата им. Историята на Джамаат Ахмадия и сегашното време на Джамаат Ахмадия е пълно е това време с такива разкази. Всеки ден в света, в някой село или град или държава, такива разкази се случват, които на новите, получавайки правия път и влизат в джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам и увеличават вярата им и ги водят към правия път. Но и също на старите Ахмади така и увеличават вярата им. И така увеличава вярата им. Сега днес няколко разкази ще ви разказвам, че как Бог със своите благослови напътства на хората. Главен Амир Сахиб в Гамбия разказва една случка, че Миамина, там беше едно село и една жена от това село, Ганифати, която е 65 годишна. От 10 години тя беше болна с болка в краката и нямаше лек от никъде. Заради тази болка тя не можеше да върви, да селкува далече от своето село Бансани. Там тя отиде. Там случайно тя гледа моя петичен проповед по МТА, телевизионен канал на Ахмадия Джамаат. Когато тя се върна в село, в съня тя гледа. Ти, на който си гледала по телевизия, да вървиш след него и той ще ти напътства към правия път. След този сън тя прави бейт и след бейт Амир Сахиб пише, тя разказа на него, че изчезна болката на краката й. И затова твърда стана нейната вяра и тя има много хубава промяна и разказва на хората, че как нейната болка, влизайки в Джамаат Ахмадия и получавайки баркат от джамата, изчезна. Бог, където иска да пази на някой чрез добрината за него, с различните начини на пътства на него. Един светски човек може да казва, че тия, който живееше в село, тия беше неграмотна жена. Това може би е само мисълта на сърцето й. Но на когото Бог напътства към правия път и давайки вярата
потвърди. Те мислят, че тези светски хора са неграмотни. И така и в Буркина Фасо, който е в Западна Африка, е една държава. Там е пустиня, Сахара. И има една част от тази пустиня в това далечната държава. Как Бог напътства на един човек, който живее там, това държава не е само далеч. В тази държава, това в едно село живееше този човек. Мисионер, инчарж, който е главен, той пише, че Георгиен Джамаат, един приятел, Савадо Сахиб, след годишно събрание Германия, той прави бед, че той слушаше постоянно радио на Джамаат Ахмадия. Ако някои хора отиваха в неговото село да проповядват, че той много служише на тези гости и така правеше те да проповядат на другите хора. Той беше приятел на Ахмадите, но след малко ходжите знаеха за тази връзка и ходжите отидоха при него и казаха, че ти да не слушаш радиото на Ахмадите, нито да имаш отношение с тях, защото те ще развалят твоя ислям. Той каза, заради тези думите на ходжите, аз отклоних от Ахмадите и не слушах радиото на Ахмадите. След малко така случайно стана, че се върнах от един път и отидох в една джамия да се моля. Там беше едно малко село. Там молитвата беше започнала и бързо измих лицето и ръце, правих вузу и в същото време другия човек влиза в джамията и каза, че това е селото на Ахмадите и джамията на Ахмадите. Слушайки това, че къде отидох? От много дълго време не исках да имах връзка с тях. Много бавно измих ръцете и лицето, правих вузу, че отделно ще се моля. Той се моли там. Бог е харесал неговата някаква добрина, че той така се моли там в нашата джамия. В съня той гледа, че много хора са събраха и аз карам на хората оттам. И отивам напред и там стои един човек и там хиляди хора събраха. Аз питам някой, кой е този човек? За около хората стоят. Той отговори, той е този, на когото ти трябва да слушаш. И така ходжите заблуждаваха на теб от правия път. И така то се събуди. Той сън така действа на мен, че аз отново имах връзка с Ахмадите. И един ден се обадих в мисионера и казах, че искам да правя бед. Той каза, че този ден да отиваш, да идваш в центъра. Когато отидох там, всичките хора гледаха нещо по телевизия. И когато гледах телевизия и напредвайки и гледайки, то аз се очудих, защото беше същата картина, която бях
гледах в съня си. Когато питах, мисионер каза, то е последния ден на годишно събрание и нашия халиф говори с нас. Тогава казах на Раби Сахиб, те веднага вземете моя бед, кълня се в Бога, казва, че същия човек и същата картина гледах в съня. С благословите на Бога. Той е със своето семейство и Ахмади. И той проповядва на другите хора, които живеят в това село. Онзи човек със своите опити е прекарал живота си и Бог напътства на него наистина. Той ще напредва в своята вяра. Много хора пишат мен, че ние, както получавайки спокойствието Бога и гледайки занадси, правихме бейт и приехме Ахмадия джамат, никой не може да заблуждава на нас. Ние не се нуждаем от другите занадси. Някои хора в раздебността толкова строги стават, че не искат да слушат думите на разума. Но има и такиви, които нямат гордостта. Те може да казваме, че те са истинските хора. Такиви хора, които нямат гордостта и са истински хора, на тях Бог напътства към правия път. Ако ще имат полза от това напътствие, така получават благословиите на Бога. Такава случка в Сирия стана един човек. Преди той беше враг, но когато получава истината и искал напътствие от Бога, и Бог е направил така с него, и така Бог напътства на него към правия път. Ахмад Сахиб от Сирия, той каза, че аз имах връзка с Ахмадите и седнах и останах с тях. Отидох при тях, те идваха при мен и много бях съгласен с тях, но въпреки че бях съгласен с тях, но когато беше въпрос за смъртта на Исус, там аз не бях съгласен, защото дълго време чаках, че Исус ще дойде от небето и влизайки в неговата войска и ще освободя Бейтул Мақдис. И така желаех, когато слушах за смъртта на Иса, и всичките моите сънища свършиха. И ако Масия няма дойде, как ще правя джихад? Един ден в моя дом някои Ахмади седнаха. В тях беше Мототул Кадър и говорихме за смъртта на Исус. Аз казах, че казвам по името на Бога, че след днес да не говорите тази тема за смъртта на Исус в моя къща. Кадър Сахиб каза, че аз също казвам на вас, помоля на вас, че вие трябва да търсите път от Бога. И това много харесах. И от същата вечер, плачейки в сажде пред Бога, се молих на Бога. И когато спах, в съня гледах, че на горе отивам. По пътя има земя, която не е правилна. Оставах стъпка там, че мислех, че сега ще отида много дълбоко и престеснех се
един човек взема на мен от моето рамо и отвлича от това място. Ахмад Сайф казва, Ахмад Сайф, и сега да не влизаш и да си сигурен, че Исус е починал. И той каза, и сега да върви към правия път. Той казва, че когато се събудих, се обадих на моя Ахмадия приятел, че е Мотодул Кадър. Искам да отивам при него. И когато пристигнахме в неговата къща, влизайки на стената, гледах една картина и питах на коя е тази снимка. Той каза, това е снимката на обещания Масия имам Махди алейхиссалату вассалам. Слушайки веднага казах, че искам да правя бейт, защото тази снимка на стената е същия човек, който вземайки рамото ми, и той пази от мен от смъртта и каза, че Исус е починал. Както ви казах, че Бог, който е велик с различните начини, хората да разбират религия, отварят пътищата чрез сънищата, чрез проповед. Понякога някой получава истинското учение на исляма чрез Ахмадия джамаат и той чете някаква книга. Някой той приема Ахмадия джамаат чрез морала на Ахмадите. Много хора чрез емтия, получавайки знанието на този истински ислям, влизат в Ахмадия джамаат. Мисионер от Бенин пише, че един шеф от едно село, който не беше мусулманин, когато проповядвахме, той стана Ахмади и починява истинския ислям. Онова сърце, който не вярваше в Бога, той сега не се навежда пред Бога и не само, той на другите мусулмани проповядва за истинския ислям. И когато в тяхната околността, когато беше откровение за една джамия, в това време той произнесе реч. В неговите думи ще ви разказвам. Той казва, шеф, който не беше мусулманин, сега стана мусулманин. Той казва, не мога да мисля, че защо не Ахмадите са против Ахмадия джамаат. Сега е само Ахмадия джамаат, който проповядва исляма в света. Той казва, пред една година бях не мусулманин и бях шеф на неверниците. И мисионер на джамаат Ахмадия промени моите мисли и показал истинското лице на исляма и сега влязох в исляма. Ако джамаат Ахмадия на християните и неверниците, те влизат чрез джамаат Ахмадия в исляма, вие защо не влизате? Тази джамия е на всичките хора. Ако един християнин влиза в тази джамия, няма никой да спира на него. Да не се станете враг и влизайте в джамията. Тук ще получавате само обич, мир и спокойствие и братство. Джамаат Ахмадия само и само иска добрина за света. Той каза, моето сърце желае, че с джамията да построя една къща и да казвам на всеки човек, че наистина джамаат Ахмадия е истинския ислям. На една страна тези лидери и ходжи са, които по името на исляма, те извеждат раздор, те имат гордостта заради своята лични проблеми. Те убиват един мусулманин, чрез един мусулманин, другия мусулманин. На другата страна, Бог, когато гледа добрина в неверник и благослови на него, дава възможността да подчинява на истинското учение исляма и прави така, че той да проповядва на другите да бъдат
да пазят себе си от раздора и така Бог прави чрез него тази работа. И един човек, който е самирен, как Бог благослови на него, но ако има гордостта, тогава той може да се моли хиляди пъти, който мисли, че той е добър и прави хаджлик, но той не получава напътствие от Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, онези хора, които влизат в неговия бейт и имат вкус и наслада от истинския ислям, и каква промяна има в състоянията им. Бог как напътства на тях и как те напредват в ятвата и добрините. И разказвайки една случка, нашия един мисионер пише, че когато отидох в Камерун, един бивш човек в армията, той прави бейт и влиза в Джамат Ахмадия. Този човек, който беше в армия, той е от едно племе. Преди 2 години той беше. Тази година беше шеф тук в годишно събрание Великобритания. Когато отидох там, пак се срещнах с този човек. Той каза за джамията. Той иска да дава земя на джамата. Аз и президент, когато отидохме да гледаме земята, че там той е построи основата. И тази основа, той имаше намерение да построи къща там. Той каза, че моя баща, който е починал, той дойде в съня и каза, то ти тук да не построиш къща, да построиш джамия. Затова сега мислех, че тази част на земята и основата да дава на джамата, че джамат да построи джамия тук. И това беше много голяма земя, 1000 квадрат метър. Той дава тази част, там джамията ще бъде построена иншаллах таала. И разказвам една друга случка, че как онези, които имат болка за исляма, в далечното място живеейки, как Бог приема неговата молитва и истинското учение на исляма да проповядва на един Ахмади мубалик да отиде при него, разказвайки един молем от Еври Кост. Той пише в Еври Кост, Имбру, там далечното място има едно село Янгру. Сайду Сахиб пише, че в исляма отиде там чрез неговото дядо, но бавно хората отидоха далеч от исляма, докато че ислям, името на исляма само остана там, както сега е състоянието на обикновените мусулмани. Сайду Сахиб каза, че много пъти се молих, че Бог направи така, че хората на селото да знаят истинското учение на исляма. Рамазан 2016 в началото и плачех пред Бога и много с болка се молих. След 2-3 дни мисионер на Джамат Ахмадия пристигна в нашето село и той проповядва за Джамат Ахмадия. Това беше така увеличи моята вера, че в далечното място има нашето село. Там да пристига някой мисионер за исляма и да проповядва за исляма. По времето на този мисионер 55 хора правиха бейт и влязоха в Джамат Ахмадия. Той казва, Сайду Сахиб казва, чрез Ахмадия ние знаем истинското учение на исляма. Мислете внимателно. На една страна хората, които живеят в
развитите държави, забравяйки религията, за светските неща те са неспокойни. На другата страна, в едно далечното място, един човек живее в едно село в Африка. Там няма път, отива до неговото село. Той няма люксоз но едно желание в сърцето има, че той с болка се моли на Бога, че хората не изповядват исляма, тук да изпрати на някой, който да ни учи истинското учение на исляма. И то ново ние да изпълняваме учението на исляма и чака чрез съдбата на Бога. Една слуга на обещания Масия алейхиссалату вассалам пристига в това място и разказва им за истинския ислям, защото днес по света, ако някой може да научи истинския ислям на света, това само може да прави това, който вярва в обещания Масия алейхиссалату вассалам и който знае исляма чрез него. Това е работата на всеки от нас, че с болка истинското учение да проповядваме в света и за всеки човек и да се молим и да опитваме. Много организации има, много отдели има, много групи има по името на исляма. Те работят, таблиги, джамаат има, но всеки работят за своята полза. Те казват на другите неверниците и винаги са готови да така да казват как те служат на исляма. Тази работа е дадена на слугите на обещания Масия алейхиссалату вассалам да разпространяват името на исляма. Нашата работа Бог улеснява и той напътства на хора чрез съня и на другите начини. И ако искаме да изпълняваме целта на бейт, тогава трябва да участваме в помощниците на обещания Масия алейхиссалату вассалам. След бейт, как ние да бъдем, как да станем, затова обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че бейт няма да даде полза и няма да имате част от този бейт. В тези неща да имате част, да получавате тези благослови, които са свързани с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Каза, тогава ще има част, когато изоставяйки естеството си, чрез обичта и любовта и смирение да стане с него. Един измамник нямаха връзка с пророк саллаллаху алейхи ва саллям и най-накрая не вярваха. Те не получаваха истинската любов към него. И ла иляха илlallah не действа за тях. Да имате силна връзка. Това е много важно да имаме силна връзка с обич и смирение да бъдем съвързани, докато е възможно, че да стане като своя набожен човек и да вярва в него и да подчинява на него. Както той е, така да опитвате вие да станете. Не знаем кога ще умираме и бързо да се навеждаме пред Бога и към молитвата. И от сутрин до вечер да гледаме какво направихме, как прекарваме живота. Нека Бог на новите Ахмади да увеличава вярата им, с вярата и с добрините да имат развитие. И тази светлина, който Бог е дал на сърцата им, за Ахмадия и истинският ислам да напредват. Дявол да не заблуждава никога на тях. И Бог винаги да им даде твърди стъпки. И ние, които сме стари Ахмади, на нас Бог да увеличаваме своята вяра
и да имаме развитие в това. Нека Бог да даде възможността на нас за това. С връзката Бога да даде възможността за новите Ахмади да дадем, никога да не дадем лош пример и да напътстваме хората към правия път. Да не се радваме за това, че ние сме стари Ахмади. Но, изпълнявайки селта на бейт, да прекарваме своя живот. За светските неща, да не станат селта на нашия живот. И Бог да стане селта на нашия живот и много бързо да разпространяваме истинския ислям в света. Че да казваме на хората, че вие, на когото вие мислите, това е вреда на света, това е истината. И това е път за вас, за спокойствие и смирение. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.